Валери Сарандев е новият стар председател на Общинския съвет на Българската социалистическа партия в Гоце Делчев. При избирането му стана на проведената вчера 44-та отчетно-изборна конференция на Общинската партийна организация на БСП Гоце Делчев. Конференцията започна със ставане на крака и изслушване на националния химн и едноминутно мълчание в памет на жертвите от атентата в Брюксел и починалите партийни членове в предходния мандат. На конференцията бяха изслушани отчетите на членовете на висшестоящите органи на партията, на кмета на община Гоце Делчев и член на Националния съвет на БСП Владимир Москов, на ръководителят на групата съветници от БСП в Общинския съвет Димитър Балтаджиев, както и на председателят на контролната комисия. Приети бяха решения и конкретни мерки за укрепване и разширяване влиянието на Общинската партийна организация. На конференцията бяха номинирани и Гоце Делчевските предложения за председател и членове на Националния съвет на БСП, както и за председател на Общопартийната контролна комисия и нейните членове. На проведеният избор за председател на Общински съвет на БСП Гоце Делчев, очаквано и с пълно единодушие бе преизбран досегашният председател Валери Сарандев, който бе предложен от всички квартални клубове на общината. Да уважат конференцията на съпартийците си, с нощи в Гоце Делчев бяха народните представители и членове на Националния съвет на БСП Корнелия Нинова и Кристиян Вигенин, областният председател на БСП Юлиян Гошев, областният и общински председател на ДПС Ведат Хюсеин и Сейдит Чолак, заместник кмета на Гоце Делчев Саид Иброш, активисти на партии и партньори от НДСВ и АБВ, както и партийни лидери от четирите общини на бившата Неврокопска околия.